Ясно, знам. Ясно, знам. Да, притеснен съм вече, да. А, поне генератор ме снима и си може да видиш, че не е ти да се притеснен. Не, а, нищо не ме притеснява, само ме притеснява тия чехилове и къде е, два часа там, какво ще правя. Аз съм пътувал до Берлин, обаче тогава бях ученик и си ходя там с групата и те ти казват кое къде да това правиш и е съвсем различно. Ама ще взема един приятел, ще му кажа, викам, че дойде с мен, защото... Що от кво? Страх. Брех. Ами сега ще пием една вода, днеска не съм пил твърд алкохол, с изключение на, на нищо. Айде бе, мастека. А ти свърлиш шетта само. Да, не съм пил. Лъже. Нали вече няма да пия така или иначе, то остави, че да, за пиенето и за парите, ами аз и вече на тая възраст малко трудно ми понася.